Господин кмете, възраждането на нашия народ, неговата духовна и политическа еманципация е резултат на вековни усилия и несметни жертви на една дълга и рядка по своята упоритост борба, в която няколко български поколения вложиха всичко възвишено и ценно, което тяхното сърце можеше да роди и откърми. В светлината на тази епоха изпъква силуетът на народния учител и просветител като вдъхновен пионер на нашето обществено строителство преди освобождението. Исторически факт е, че звездата на българския театър изгря на небосклона на нашия културно-обществен живот из пламъка на горящата любов на учителя да служи беззаветно и всеотдайно на народа. Първите театрални представления в нашата страна са изнесени от учителството. Така първото представление се дава на 15 август 1856 г. в град Шумен. На тая дата тогавашният учител Сава Доброплодни устройва в известното в града турско кафене представлението Михаил Мишкоед, автор на която комедия е самият той. Сам създател на българския театър, учителят не може да не се радва на всяко постижение в областта на това дело. Ето защо изграждането в град Варна на монументалната театрална сграда и създаването на втори по значение у нас театър извиква в учителството искрена радост. Днес, при тържественото откриване на театъра, аз като пръв представител на народното учителство от Варненския окръг изразявам неговата и наша радост и възторг от голямото и ценно културно постижение на града с пожеланието театърът да бъде второ училище на народа за облагородяване на сърцето, за укрепване на волята и възвисяването на духа.